Здравейте! Вие гледате Тайната на щастието. Давате ли си сметка къде бяхте вчера, с кого се видяхте и какво си казахте? Посещаваме най-разнообразни места. Срещаме се с различни хора, изпитваме противоречиви емоции. Всички те носят своята положителна или отрицателна енергия, която неизменно се пренася и върху нас. Истината е, че често през повечето време енергията, която ни заобикаля, е негативна и това ни кара да се чувстваме зле както физически, така и духовно. С една дума, разболявани. Това поражда нуждата от пречистване не само на тялото, но и на духа ни. Да започнем от вземането на един душ. Най-лесният начин да се изчистим от натрупаната мръсотия, да, но само външно. Това е като да изчистим дома си отвън, без да го пипнем отвътре. Как да изчистим ежедневно натрупаните отрови от телата си, за да ни служат дълго и за да сме здрави? Как да позволим на енергията да протича правилно през нас, за да не се образуват блокажи, от които после да страдаме? Отговорите в Тайната на щастието сега. Когато говорим за чистота в нас, е добре да знаем, че няма духовно извисяване без емоционална хигиена и физическо здраве без телесно пречистване. Тялото и душата работят в единство и си сътрудничат, изисквайки толерантност един към друг. Така както тялото се нуждае от душ, в пъти по-голяма нужда от измиване и на душата, която постоянно замърсяваме по всевъзможни начини. И нещо повече, не си даваме сметка за това. А как точно го правим? Представете си колко може да издържи организма ви без кислород. Със сигурност не бихте си причинили това за дълго време, защото повече от минута или две ще се превърнат в агония и ще ви доведат до смърт. Същата тази агония причиняваме на душата си, изпитвайки завист, гняв, алчност, омраза. Любовта, смирението и благодарността са кислородът на душата и със сигурност са първата крачка към изчистването. Няма баланс и емоционален комфорт без душевна чистота. Степента на тази чистота се определя от мислите. Трябва да знаем, че те могат да се тренират точно както се тренират мускулите на тялото. Разчиствайки емоционалните блокажи, съзнанието се разширява, а гневът, омразата и желанието да осъждаме ни навестяват все по-рядко. Това е най-малкото, което могат да сторят мислите ни за добрата хигиена на душата. Напоследък все повече се твърди, че можем сами да декодираме дори собственото си ДНК. Това би било възможно само след напълно физическо и душевно изчистване. Още от древността йогите са считали, че всички проблеми са резултат от мислите и емоциите ни. Как обаче да се освободим от тях, ви предлагам да разберем от доктор Аман, който показа няколко полезни упражнения. Отпуснете се и опитайте и вие. Йога практиките като цяло също са начин да пречистите организма си. Изпълнявайки специфичните упражнения на Хата Йога Детокс, освен че ще се детоксикирате, ще се заредите и с чиста космична енергия, тъй като тези движения стимулират по специален начин циркулирането на кръвта. Освен упражненията обаче, които е добре да правите всеки ден, е хубаво да спазвате и определен хранителен режим. Доктор Аман твърди, че месото е една от храните, чрез които се натрупват най-много токсини в тялото. Хата йога има 6 различни начина за пречистване. Първата се казва Капалабхати, където се използва техниката пранаяма. Чрез помощта на дишането се губят значително количество калории. Другия метод се нарича Тратака, при който се гледа свещ, за да може да се концентрирате добре. Това може да ви помогне при решаването на психически проблеми. Останалите се наричат Дхаути, Басти, Нети и Наули. Сега ви предлагаме няколко упражнения от часовете на доктор Аман, който е за трети път в България, за да ни въведе в света на йогата и за да ни помогне да се пречистим. Namaste. Welcome to the Hatha Detox class. Yoga Detox also we say the same name. Now in the beginning of the class, just start class from foot together. To balance the main chakra of the body, the Muladhara chakra at the base of the spine, and we have to move the knee joint from the hip. Opening of the hip as much you can fast in the active movement. Try to hit your knee on
on the floor. After that, you heel more and more close and just try to touch your hand on the floor. Now get ready, just hands on the stomach. I again give you instructions, stomach out, in, like this. As you feel the breath in the balloon, and balloon become light and can fly, the same breath we have to feel in the body. Out, in like this, hand here for giving the knowledge, and perform 10 times. Spread your arms like this, just a semicircle, breathe in, breathe out. For your shoulders, if you have pain in the shoulder, this is good. Your arms become heavier, and after heaviness it become lighter, but be sure with a soundful inhale, soundful exhale, feel in the lungs and stomach. After 10 times, same, change the side. And after 10, relax. From the front, inhale, fully inhale and fully exhale at the back. Again inhale, exhale at the back. Inhale, exhale at the back. Inhale, exhale at the back. After this exercise, one more exercise I'm going to show you. You have to perform in this way. You have to inhale, you have to exhale. Hand here at the back and push your hip forward, chin to the chest, and look your navel. While watching your navel, your stomach out in like this. In this posture, you have to lock the thyroid gland, the gland which controls the hormones of the body. After 10 count, back straight. Be sure your hand is at the back. Look at front and thyroid gland stretch. Lock your pituitary gland. Lock your cervical and breathe in, breathe out. After this pose, lock your thyroid gland again. Look your navel and lean your body down as much you can. If you have serious back pain, just hang your body. If you don't have back pain, more and more closer, as much you can go close to the leg. Breathe in, breathe out, and look your navel. After that, you can try by holding your ankles and touch your head. After that, you can take one more pose to open your back and upper shoulder. Stretch your arms as much you can and look your toes down. Breathe in, breathe out. After that, come up, inhale and relax. In the last, you have to balance in between right side of brain and left side of brain. The last exercise, please watch to me. You have to close your right nostril with right thumb. Put your 3 fingers on the head. You have to inhale through the left. Close your left with little finger. Exhale through the right. And inhale through the right. Close your right with thumb. Open your little finger. Exhale through the left. So this is called alternative breathing technique called Nadi Sodhana. Nadi means nervous system. Sodhana means purification. So the nervous system purification exercise of breathing. Anybody, any problem, paralysis, neck problem, headache, migraine, CNS problem, back problem, brain stroke, any kind of difficult problem, heart problem, which doctor said cannot cure,
just do only this breathing technique and get perfect in the life, their life will be long life and there will be no problem. It is 100% guarantee. Thank you very much. I wish a good health for everyone. Namaste. Hari Om. Още с появата ни на бял свят, първото нещо, което правим е да вдишаме и проплачем, знак, който всички очакват, за да са сигурни, че новороденото е добре. Хиляди пъти сме чували: поплачи си, ще ти олекне. Каква обаче е тайната сила на плача, който някои така упорито избягват, ще ни разкаже психологът Дани Борисова. Плача е нещо много хубаво. Много родители, особено родители на момчета, учат момчетата, че не бива да плачат. И така всъщност ние изграждаме неосъкътени личности, които имат недостатъчна емоционална основа. Да, задържат емоциите си, което пък в една по-голяма възраст се довежда до, когато много се задържа емоцията и човек не плаче, събира всичко навътре, до едно заболяване на очите, глаукома и едно тунелно виждане. Сълзите, прочиствайки очите, дават едно по-ясно виждане. От друга страна, като емоция, изхвърляйки негатива, имаме една вътрешна чистота. Така че това е всъщност двете посоки на сълзенето. От една страна, тъй като чисто механично изчистване на роговицата, на цялото ни око, ни дават един по-ясен поглед, по-ясно виждане. Окото ни не е замъглено от прах, от нещо, което е влязло в окото ни. От друга страна, имаме едно емоционално изчистване, защото освобождавайки емоцията, както казах, сълзите са течност на емоцията, освобождавайки тази емоция, ние освобождаваме негатива и имаме вътрешна чистота. В повечето случаи това е предизвикано или от тъга, или от гняв, или от някакви кумулирани конфликтни емоции. И тъй като един порой се проявяват в очите ни, и конюнктивита е нещо, което е такова. Това е порой конфликтни емоции, които те ни нападат и очите стават раздразнени, има сърбеж, има зачервяване, има сълзене, лекуват се из капки, но е добре тогава човек да си помисли, особено когато конюнктивита е хроничен, какво точно задържа в себе си като архив на конфликтни емоции, за да може да ги освободи в чисто психоемоционален план. Само че този план много малко сега започва да навлиза, да гледаме освен чисто физическата проява и психоемоционалния план. Сега е времето, в което се провеждат коледните пости, които освен съпричастност към Бог, са и вид пречистване. Повече за църковните ритуали ще научим от отец Ангел. Начин да пречистим духа си от натрупаните негативи е и чрез вярата в Бог и методите, които следва църквата. Светената вода, тамяна, поста и изповедта със сигурност ще ви помогнат да освободите духа си. Безспорно изповедът или тайството на изповедта, това е духовната баня. Всеки един от нас, живеейки под покрива на този храм, говоря въобще под покрива на църквата, има нуждата от тази духовна баня, има нуждата от своята изповед пред съответният изповедник, негов старец, на който той се доверява, който вярва и който старец е длъжен да го води именно по този нелек път, да бъдеш Христов, както казва апостол Павел. Затова всички ние в тези дни се нуждаеме от изповедта. Заставаме пред изповедника си да разкрием най-интимното, именно онова, което вярваме и смятаме за грях пред него, и другата, в което вярваме, че е изказано всичко това, което сме сторили, ще имаме шанса, ще имаме радостта да бъде опростено от нашия Господ Исус Христос. Що се отнася до тамяна,
може би онова, което се казва в молитвата, когато се благославя кадилницата, това е много важно. Нашата молитва така да се издигне, както този тамян се издига в своя си аромат към Бога. И това е, може би, най-важното за тамяна. Ние кадим, търсейки тази символика, така димът както се въздига в храма, така и молитвата да се въздигне пред Божия престол и да бъде чута от нашия Господ. Да получим всичко това, което желаем в молитва. Светената вода носи Божието благословение и има дара да прогонва всяка вражеска сила. Затова всеки трябва да има такава в дома си, грижливо да я пази и да я ползва. С нея може да благословите дома си, иконите в него, любими хора или каквото друго пожелаете. Има един празник в църквата, който е удивителен. Той се нарича Богоявление. Тогава, когато се явява тройчността на нашия Бог, именно кръщението на Бога Слово, Богочовекът Исус Христос в Йордан, и всичко това кръщение беше за свидетелство с слизането на дъла върху него, именно Светия Дух, и тази теофания, гласът на Господа, който казва: ето това е моят възлюбен син, в него е моето благоволение. Именно там се осветиха йорданските струи, водата. И виждате ли, Бог взе материята на тая святост да не бъде нито пясък, нито земя, именно вода. Защото водата, колкото и да искаме да я затваряме, тя винаги ще намери най-малката пролука, за да излезе. Тъй и светостта, колкото искаме да отмиваме от нас, да не зачитаме любовта на Бога, то и колкото и да е кораво нашето сърце, винаги ще се намери пролуката, където тя ще премине, за да ни завладее всецяло. Да, рано или късно всички разбираме, че сме дошли на Земята не само за да взимаме от материалните й блага, а и за да се научим на природните закони. Природата е съвършена. Замислете се. Колкото и да ни се иска и да се противим на лошото време, винаги е добре, когато завали един проливен дъжд, който прекрасно отмива всичките боклуци по улиците. Нашето физическо тяло също е пълно с много отпадъци. Ето няколко начина, с които можете да ги изхвърлите. Както вече споменахме, тялото е съдружник на душата и е добре да се грижим еднакво за пречистването и на двете. Физическото изчистване е добре да започне от черния дроб. Полезните начини не са малко и са въпрос на личен избор. Следват жлъчката и дебелото черво. Учителят Петър Дънов е създател на един от най-ефективните методи за изчистване на тялото с жито. Съществуват и редица други невероятни методи, с които можем да хигиенизираме организма. Пиенето на билки, зехтинът и лимоните, приемани по специален начин, са перфектни за това. Уринотерапията, която се извършва по схема, по време на която задължително се приема определена храна, може да има чудотворно действие. Нарочното и обилно изпотяване е доказан метод за премахване на токсините през най-големия човешки орган – кожата. Интензивният спорт е сигурен начин за постигане на силно изпотяване. Не трябва да забравяме обаче, че всяко почистване, последвано от немарливо поддържане, довежда до следващо замърсяване. Затова средства като временни диети са твърде незадоволителни и имат краткотраен ефект. Истинският метод е стилът на живот, хранене и мислене. Начините за душевно пречистване също не са малко. Един от най-мощните е плачът. Дихателната култура е друг важен фактор, свързан с пречистването на душата. Различните техники на дишане и медитирането имат огромно предимство в постигането на така желания душевен баланс. Минералите също имат голяма сила в неутрализирането на лоши енергийни влияния, като подпомагат добрата душевна чистота. И съвсем не на последно място, както вече казахме, мислите и чувствата. Те определят колко изцапана ще бъде душата ви и колко ще блести. Нали знаете, че животът учи само онези, които го изучават? Да се учиш на това как да се грижиш добре за тялото и ума си е изкуство, което съдържа в себе си изучаването на много науки и изисква голямо търпение. Една мъдрост казва:
Целта се постига по-лесно не като се бърза, а като не се спира. Не спирайте нито за миг да се грижите за душевната и физическата чистота на вашето тяло. Същото правете и с мислите и ума си. Пазете ги чисти. Ще се видим отново в Тайната на щастието следващия петък след 9, а до тогава ще ви очаквам на страницата ни във Facebook. Пишете ни с мнения и предложения за теми, които ви вълнуват и бихте искали да гледате. Аз лично ще отговоря на всеки от вас. Сега останете с TV7 и Баркод. Желая ви прекрасен уикенд!